Благодаря, госпожо Председател. Господин Хаджигенов, явно истината боли. Ето за това политическо лицемерие говореше господин Цонев преди малко. Нека да мерим с еднакъв аршин, нека комисията да си свърши работа и всички факти и обстоятелства около тази тема, която аз поставих от името на парламентарната група, да излязат наяве. Не виждам какъв е проблем. Благодаря ви. Благодаря ви. Господин Иванов, вие за